Изложба на участниците във втория национален конкурс за детска рисунка «Белогречик, скалната столица на България» бе открита в художествената галерия Вълчо Вълчев в Скалния град. Тази година за конкурса своите творби са изпратили 65 млади художници от цяла България, а заради талантливите им произведения журито се е затруднило да номинира победителите. Този конкурс, трябва да ви кажа, че предизвика един изключително голям интерес. Бяха представени рисунки на участници от много школи по изобразително изкуство и арт-ателиета от цяла България. Като започнем Плевен, Севлиево, София, Габрово, Лом, Белогречик, а също така имаме и много индивидуални участници. За този голям интерес говори и факта, че те са 65 участника. С много настроение, с много колорит, малките художници не принасят в своя свят и карат всичките ни сетива да празнуват. Гости на изложбата бяха кметът на община Белогречик Борис Николов и неговият заместник Антон Трифонов, председателят на Общинския съвет Боян Минков и други. Участниците и организаторите бяха поздравени за прекрасната идея и нейната реализация. Искам да благодаря на участниците. Разбрах за интереса на участниците в тази изложба, дано тя става традиционна в годините. Определено, да. И разбира се, най-вече на организаторите на това мероприятие, колкото и грозна дума да звучи вече като мероприятие, но то е много важно. Важно е това, че даваме възможност на много талантливи деца да изразят своите качества, своите възможности и своите светове в рисунки. Аз нямах много време, но набързо прегледах рисунките и бих казал, че голяма част от рисунките си личат си, които са рисувани от наши момичета, белогречичани и малко момчета, предполагам. Винаги това изкуство се отдавало повече на момичетата, на жените, отколко на момчета, но има и много талантливи момчета. Аз не знам кои са победителите в това съревнование. С удоволствие ще връчиме наградите, но пожелавам колкото е възможно повече млади хора да започват своята дейност, да участват активно във всякакъв вид културни мероприятия. Участниците бяха поздравени от Теодора Вълчева, дъщеря на патрона на художествената галерия Вълчо Вълчев, която е една от основните организатори на събитието. Благодаря най-вече на децата, че дойдоха тук, придружени от своите родители, преподаватели. Благодаря на всички официални гости, че уважиха това събитие. Наистина ще се стараем то да бъде регулярно, ще бъде трудно, но това ни е работата, защото децата имат нужда от място за изява, да виждат, че нещата могат да се случват навсякъде. И че едни такива хубави събития, те са еднакви навсякъде по света, не само в България, така че дори в Белогречик нещата са много официални, много хубави, много празнични. Благодаря на всички за участието и за това, че дойдохте, защото това също е част от реализирането на една изложба. Има много наградени, благодаря също така на всички, които решиха да се включат и с награди. Защото само в три възрастови категории наградите са малко, но има поощрителни награди, специални награди, които ще дадат мотивация на децата да продължат да работят. Конкурсът цели да открива и стимулира млади таланти в областта на изобразителното изкуство, да изгражда творческо въображение и индивидуалност по зададените теми, да популяризира туристически събития, организирани в Белогречик, и да провокира интерес към природния феномен Белогречишките скали.